أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Хазрат Али разияллаху та'ала анху за него разказах. Днес пак ще разказвам за него и в следващите няколко петични проповеди, иншаллах та'ала, ще разказвам за него. На битката Охот, когато Ибн Камия, Хазрат Мусаб бин Умер прави мъченик, той мисли, че той прави мъченик на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Той се върна към курайшите и каза, че аз убих на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Когато Мусаб стана мъченик, пророк саллаллаху алейхи ва саллям дал знаме на Хазрат Али. Хазрат Али и другите мусулмани воюваха. В една традиция пише, че деня на битката Охот неверниците Талха бин Абу Талха, той имаше знаме, той извикал на Али, той така нападна, че той нападна на земята. Али на неверниците, техните, които имаха знамен, ги уби. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, гледайки една група на неверниците, каза на Али да нападне на тях. Али Амар бин Абдулла Джумай, убивайки на него, те всичките изчезнаха оттам. Пророк саллаллаху дал заповед за другата група да нападне. Али убил на Шайба бин Малик. Хазрат Джибраил каза, о нашия пророк саллаллаху алейхи ва саллям, наистина, че да имате милост към него. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, да, Али е от мен и аз съм от Али. Джибраил каза, и аз съм от вас двама. Али каза, че в битката Охот, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям около нямаха хора, аз гледах телата на мъчениците, не гледах пророка саллаллаху алейхи ва саллям там, тъй аз казах, кланя се името на Бога, пророк саллаллаху алейхи ва саллям няма да отиде от полето и нито той мъченик, но Бог е ядосен от нас. Той взе своя пророк и добрина за мен, че аз да воювам, докато да бъда стана мъченик. И след това аз чупих ръката на своята сабията и нападах на неверниците
И какво гледам, че пророк съсърм има там вътре. Това е обичта, която започва от тази любовта, започва от детството и на всяко време показва светлината си. В битката Охот пророк саллалаху алейхи ва саллям имаше рани. В традиция пише за това, че за Саал бин Саад питаха за него, за раните на пророка саллалаху алейхи ва саллям. Той каза, че кълнята името на Бога много добре знае, че кой измиеше раните на пророка саллалаху алейхи ва саллям. Аз гледах с очите си. И кой хвърляше вода и каква мерхем сложиха, да казва, че дъщеря Хазрат Фатима измиеше рана и Хазрат Али хвърляше вода на раната. Когато Хазрат Фатима гледа, че водата, с водата излиза повече и кръвта, тя изгари една дреха и това постави на раната и така кръвта спира. И този ден беше предната зъби на пророка саллалаху алейхи ва саллям беше чупена и желязо беше в неговата уста. Саид разилата на каза, че в битката Охот Хазрат Али имаше 16 рани. А Муслим Мауд разилата анху каза, той казваше тази тема, че под проблемите има съкровища за благословите на Бога. Разказвайки тази тема, каза, че Хазрат Али, идвайки от битката Охот, дал сабията си на Фатима и каза, че изми я. Днес тази сабия е вършила много голяма работа. Пророк саллалаху алейхи ва саллям слушаше тези думи на Али. Той каза, Али, че не само това сабия работеше, много имаш братия, на техните саби също показаха силите си. 6-7 последователи за техните саби също бяха много силни. И тези проблеми те имаха победа. Битката Хандак Пет хиджри Шавал месец беше. В това стана тази битка. Когато войска на неверниците беше около Медина, техните глави съгласиха, че заедно да нападнем. Те търсиха такава място от Хандака, където техните коне пристигнат до пророка саллалаху алейхи ва саллям, но те нямаха такава място. Те казаха, че това е такава нещо, което в арабите не върши никой. Казаха, че пророк саллалаху алейхи ва саллям с него има един човек от Персия, който дал този свет. Те казаха, че това е неговото мислене. Куфарите казаха, след това тези хора пристигнаха на такава място, където мусулманите не дадоха внимание. Икрима бин Абу Джахал, Нофел бин Абдулла и Зарар бин Хаттаб и Хубайра бин Абу Ваб, Амр бин Абд Убад, те минаваха на другата страна и Амр четеше поема, че аз викам на хората, има ли някой, който излиза срещу мен? И Али така чете стихове.
да не побързай. Има някой, който дава отговор на твоя глас, който е много силен. Неговите мисли са много твърд. И той е твърд и така той ще има победа. Аз имам доверие. Аз ще събирам тези жени, които ще плачат. Такава рана ще ти дам, които хората ще помнят за дълго време. Аз Талиб каза, че моя пророк саллалаху алейхи ва саллям, аз ще излизам срещу него. Тогава пророк саллалаху алейхи ва саллям дал на него своята сабия и дал чалма и каза: о моя Бог, срещу Умар бин Абдулмут, помагай на него. Аз Али излиза да воюва с него. Те приближаваха и между тях имаше някаква, там имаше вятър. Аз Али убива на него и вика Аллаху Акбар. Ние знаехме, че Али е убил на него. И неговите приятели тичаха заради конете си. Те успяха да пазят себе си. Разказвайки повече тази тема, Мирза Башир Ахмад Сахиб така пише, че Амр беше много известен, който воюваше с сахабията си, заради куража си. Той беше като 1000 войска и той на Бадр се върна без победа. Неговата гърди сърце беше пълен с омраза към мусулманите. Идвайки в полето на битката, той с гордостта каза, че има някой, който идва срещу мен да воюва. Някои последователи и не излизаха срещу мен, срещу него, но с позволението пророка саллаллаху алейхи ва саллям Али излиза срещу него и пророк саллаллаху алейхи ва саллям дал своя саби на него и се моли за него. Аз Али напредвайки каза на Амр, че аз слушах, че ти си обещал, че ако от Курайшите някой ще ти казва едно, ти ще приемеш едно нещо. Амр каза: да. Аз Али каза: първо казвам на теб, че да стане мусулманин и вярвайки на пророка Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям да получаваш благословите на Бога. Амр каза: няма да стане така. Али каза: ако така не, тогава ела воювай с мен. Тогава Амр се усмихна, каза: аз не мисля, че някой човек ще каже на мен тези думи. И след това той пита на Али за баща и той каза, че о, ти си дете. Аз не искам да убивам на теб. Изпрати на някой голям човек от теб. Аз Али каза, отговорейки, че ти не искаш да нараниш на мен, но аз ще нараня на теб. Тогава Амр със сила той слиза от коня си и режи краката на коня, че да не се върне. И след това той, тичайки към Али, напредна и така той нападна на Али. Това на неговата гръб и така на неговата чело той прави ранен. Но Али, зовейки Аллаху Акбар, така нападна, че той не можал да пази на себе си. И сабията на Али и режи на неговата една и тялото му и така Амр нападна и така той беше убит. Убиването на Амр, пророк неверниците съобщиха на пророка, че те ще купат 10 000 дирхами и ще купат неговото тяло. Пророк съм: вземете на неговото тяло, ние няма да вземаме пари. Бара бин Азиб разияллаху таала анху каза, че когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям на хората на Удайбия прави договор, Али бин Аби Талиб между тях прави едно там
пише името Мухаммад Расулулlah саллаллаху алейхи ва саллям. Неверниците казаха, че да не пишеш Мухаммад Расулулlah, ако той беше Расул, тогава нямаше да воюваме с него. Пророк Сасалам каза на Али, изтрие това. Али каза, аз съм не този човек, който ще изтрие това. След това пророк Сасалам взе и изтри себе си и така прави договор с тях. И те последователите ще станат 3 дни в Мека. И оръжия ще бъдат съкрити. Джулубан какво има? Хората казаха, тази чаша, където оставят сабията. Разказвайки тази случка, Муслим Мауд разилата алейхи повече каза, той каза, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям седеше за миза Худайбия и университетите поставиха условия, последователите имаха огън в сърцата си, техните гърди бяха изгарени с тези жестоки, които 20 години неверниците вършиха. И техните сабия бяха в ръцете им. Искаха да има възможността те да вземат отмъщение на тези жестоки, които те вършиха с исляма. Но пророк саллаллаху алейхи ва саллям, слушайки на неверниците, когато те казаха, че ние да имаме помирие между си, пророк саллаллаху да, добре, ние ще правим договор за мира. Те казаха, че условието е това, че тази година няма да вършите умра. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, много добре, тази година няма да вършим умра. След това те казаха, следващата година, когато идват за умра, условието ще бъде, че вие няма да останете повече 3 дни в Мека. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, по-добре, аз съм гласен с това условие. Те казаха, че няма да позволим на вас да имате оръжия в ръцете си да влизате в Мека. Пророк саллаллаху каза, да, добре, няма да влизаме с оръжията си в Мека. Така писаха договора и сърцата на последователи имаха много сила. Те се ядосваха, но не можаха да вършат нещо. Хазрат Али разияллаху анху и казаха да пише договора. Когато той започва да пише договора, той пише, че този договор е от една страна Мухаммад Расулулlah саллаллаху алейхи ва саллям и от неговите последователи, на друга страна, че този глава на Мека от хората на Мека. Тогава неверниците се ядосваха, те казаха, ние няма да позволим да пишете тези думи, защото ние, Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, не знаем, че той е пророк. Ако щяхме да вярваме, тогава нямахме да воюваме. Ние само ще знаем на него Мухаммад бин Абдулла, а не като Мухаммад Расулулlah. И няма да пишете тези думи в договора. Последователите имаха много сила. Те много си ядосваха. Те мислиха, че сега Бог е дал възможността. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям няма да слуша на тях и ние ще воюваме с тях. Но пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, тези хора правилно казват да изтриете думите Расулулlah от Али. Той каза на Али, о Али, изтри тези думи. Но Али беше такъв човек, който винаги подчиняваше и беше много добър пример за подчинението. Неговото сърце търпеше. Сълзите излизаха от очите му. Той каза, о моя пророк, аз няма да изтрия тези думи. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, дай на мен листа и вземайки лист, където пишеше Расулулlah, това изтри със своята ръка. В битката Хайбар, когато Мухаррам и Сафар 7 хиджри стана, за това в муслим има дълга традиция. Хазрат Салама бин Аква каза,
когато пристигнахме в Хайбър и глава Мархаб, вземайки сабията си излиза и той казваше, че Хайбър знае, че аз Мархаб, имайки сабия си, аз имам опит, когато битките идват със силите си, тогава аз показвам гордостта си и куража си. И каза, че Амр излиза срещу него. Той каза, Хайбър знае, аз съм Амр, имайки сабия, кураж и съм твърд в изпитанията. Той нападна него. Сабия на Мараб и Амр нападна на него долу. И така, той така неговата сабия падна на Амр и Амр така стана мъченик. Салма каза, че думите на Амр нямаха успех. Той убива себе си. Той каза, че аз прачейки отидох при пророка саллаллаху алейхи ва саллям, аз казах, о моя пророк, дали делата на Амр изчезнаха? Пророк саллаллаху кой каза така? Той каза, че аз казах, че някои последователи. Пророк саллаллаху каза, някой ако така каза, това не е правилно. За него има два пъти благословие. След това той изпрати на мен към Али. Той имаше болестта в очите си. Пророк саллаллаху се дам знаме на този човек, който обича на пророка и на Бога. И Бог и неговия пророк обича на него. Аз отидох при Али и вземайки на него отидох. Неговите очи разболяха с болестта, докато дойдох при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям на неговите очи да люлка си и това стана правилно. Пророк дал знаме на него и Мараб излиза и той каза, те Хайбър знае, че аз съм Мараб, имам сабия, аз съм опитан съм. И когато войниците са готови, Али каза, моята майка дали име на мен Хайдър, аз съм като лъв съм, който е в гора. Аз на една са дам Сандра, то е на арабите казват, може би така, че аз дам отговор с много строг Сандра, Ялун Васион, че много повече са само за 3 кг. Сандра е по-голям и след това той падна на главата на Мараб, Али разятарано на удари на главата му и убива на него. И така по ръката на Али беше победа за Хайбър. Това пише в Муслим. А Муслим Ауд, разказвайки това, каза, че в деня на Хайбър Али има си възможността. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, днес ще дам сила на него, който обича на Бога и на когото Бог обича. И ще дам сабия на него, на когото Бог дал сила. И аз Умар каза, че аз седнах там и вдигна главата си, че може би пророк съм гледа на мен и да, то не е на мен. Пророк съм гледаше, но мълчеше. Пак вдигна глава, пророк съм пак гледаше, но мълчеше, докато Али дойде. Неговите очи бяха разболени. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че Али, ела при мен. Той пристигна до него, той дал нивка на неговите очи. Каза, че Бог да даде лек на твоите очи, вземи тази сабия, която Бог дава на теб. На друго място от Муслима от разително така пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям идвайки от Абия след 5 месец реши, че евреите, който Хайбър, който Медина има няколко място, откъдето срещу Медина с много добре те могат да нападнат, те трябва да излизат пригонват на тях. И с 1600 последователи
агст 628 исви отидоха към Хайбар. Хайбар имаше крепостта, имаше на планините такав град с малко войска да побеждава не беше лесна работа и малки след войни имаха победа, но когато евреите се свираха в централна крепост и тогава нямаше успех там. Един ден пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, Бога каза на пророка, че победа ще стане с ръцете на Али радиаллаху анху ще стане. Сутрин пророк каза, че аз знаме на исляма ще дам на този човек, на когото Бог и неговия пророк и мусулманите обичат. И победа на това крепостта ще бъде с неговото ръце. След това, следващата сутрин извика на Али дал знаме на него, който се войската на последователите, вземайки на тях, нападнаха на крепостта, въпреки че евреите бяха затворени в крепостта. Бог на Али и на другите последва такава сила, че до преди вечерта те победиха крепостта. На друго място, разказвайки за Али, да някаква случка, а Муслим Мауд така каза, че имаше въпрос за победа на Хайбар. Пророк саллалаху алейхи ва саллям извика на Али и дал знаме на него, но очите на Али бяха разболени и много имаше болка. Пророк саллалаху алейхи ва саллям гледайки на Али, той каза на Али, ела при мен. До мен той дойде при него. Пророк саллалаху дал юрка на неговите очи и неговите очи станаха добри. На друго място, разказвайки на Муслим Мауд радиаллаху анху каза, ние гледаме, че в света има такива примери с благословието на Бога. Бог дава лек, че те нямат да има лекарства, когато няма друго нещо. Има един пример. В битката на Хайбар имаме такъв пример. В битката на Хайбар един ден той каза на последовател, че победа на Хайбар ще има на този човек, на когото ще дам знаме. А Умар каза, когато дойде време, аз вдигнах глава и гледах, че може би на мен пророк саллалаху алейхи ва саллям ще даде знаме. Но пророк саллалаху алейхи ва саллям не дал на него тази работа. Али дойде и неговите очи бяха разболени. Пророк съм сложил пелуи на неговите очи и той имаше лек и давайки знаме на него, дал работа победата на Хайбар на него. А Муслим Мауд каза, че примерът Али увеличава вярата. В битката Хайбар един генерал на евреите воюваше с него, че той беше опитен човек. Дълго време той воюваше с Али. Най-накрая Али прави така, той падна долу и Али стана на неговата гърди и иска да убива на него. Тогава този евреин и плюи на неговото лице. Али ставайки на него, стана на една стана. Този евреин се очуди, че как прави Али, че щеше той да убива на мен, но той изостави на мен. Когато той имаше сила да убива на мен, защо той изостави на мен? Той пита Али, че защо вие изоставихте на мен? Али каза, аз воювам с теб заради Бога, но когато ти плюи на лицето ми, тогава аз се ядосих. Аз мислих, че ако сега ще убивам на теб, тогава убиване на теб ще стане за себе си, а не заради Бога. Затова изоставих на теб, че
и да изчезне ядосването ми и да не убивам на теб заради себе си. Това колко е хубав пример, че в полето на битката той изостави на един враг, че да не убива на някой човек заради себе си и да воюва само заради Бога. В традиция пише, че Али в главите Тоба на Хаджлек така зови. Мохамед бин Али каза, че когато сура глава Бара Тоба беше откровен на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, пророк саллям прави глава на Абу Бакър, като глава на Хаджлек изпрати, казаха на пророка, че ме пророк, ако тази глава ще пратите на Абу Бакър, пророк саллаллаху каза, че няма друг човек, който да изпълни тази работа от мен. След това извика на Али и каза на него началните стихове, които има глава Тоба, вземи тези неща и деня на когато ще колят животните в Мина, там зови, че в рая няма да влиза никой неверник. И след тази година някой който не вярва в Бога, няма да влиза за Хаджлек и нито някой да влиза без дрехи в Бейтулла. И на него пророк със договор, това ще бъде изпълнен. Али бин Абу Талиб взе камиля на пророка със че яздейки отиде по пътя, пристигна до Абу Бакър. Когато Абу Бакър гледа на Али, каза, че дали вие сте глава или вие сте под мен. Али каза, че аз съм под вас. И двама отидоха, Абу Бакър гледа на как правят Хаджлек и арабите станаха там, където пред исляма те станаха. По деня на дойде колене на животните, Али стана и зови с обещанието на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, каза, че хора в рая няма да влиза никой неверник. След тази година някой, който вярва идолите, няма да влиза прави Хаджлек и нито без дрехи да влизате за Бейтулла. И на когото пророк саллаллаху алейхи ва саллям правил договор, това ще бъде изпълнен. И до 4 месеца времето на всеки народ, че хората да се върнат в местата си. След това няма да има договор за някой неверник. И освен този договор, който пророк саллаллаху алейхи ва саллям има преди това, който продължава до сега, освен това няма да има нов договор. И ще пазим този договор. И след тази година, нито някой неверник прави Хаджлик, и нито с голо тяло прави Хаджлик. След това Али и Абу Бакър се върнаха при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Тази традиция разказах за един последовател. За тука, за да Хазрат Али сега ще чета за победата на Мека, Рамзан 8 хиджри, януари 623 исви стана. Хазрат Али каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям на мен, на Зубайр и Муқдад бин Асвад на нас изпрати, каза, че отивайте Роза Хах. Това преди това една случка, преди битката на Мека, който разказва тази случка, каза, отивайте, Роза Хах едно място има, пристигайте там. Там един жена има камилата, тя има едно писмо.
вземете това писмо от нея. Те отидоха, не тичайки с конете ни пристигнаме. Когато пристигнаме мястото Розаха, гледаме. Там една жена има, която се яди на камила. Ние казваме, дай писмо на нас. Тя каза, аз нямам писмо. Ние казахме, че ти трябва да дадеш писмо, иначе ще станеш гола. Тогава тя взе от косата си това писмо и ние докарахме това писмо на пророка. Там пишеше от Хатаб бин Аби Балта до името на неверниците Мека. И той съобщаваше на тях за пророка Сърсърм. Пророк Сърсърм извика на Хатаб бин Аби Балта, че каза, какво е това? Той каза, че ме пророк, да не побързете за мен. Аз съм такъв човек, който станах с корешите. Аз не бях оттам. И други хора, които бяха с вас, те имаха роднини в Мека. Те пазиха семействата си. Аз исках да правя добрина за мекизите. Аз нямах роднина с тях. Може би заради тази добрина те ще гледат на мен. И заради това, че не вярвам, не върших това, нито отказвам и нито изоставих исляма. Нито изоставих исляма, нито съм измамник. Аз не върших тази работа за това. Приеки исляма, не харесах неверието. Аз слушах и това пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че той истина казва на вас и при неговите думи, разказвайки това, Муслим Мауд разилата алану каза, само един салаб последовател пише писмо на мекейсите, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям са 10 000 войска ще излиза. Аз не зная, че той къде отива, но мисля, може би той ще иде към Мека. Аз имам някои родини в Мека, че вие ще помогнете на тях и няма да дадете болка на тях. Това писмо не пристигна до Мека, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям на сутрин извика на Тали и каза, отивай на такава място. Бог каза на мен, там има една жена на камила, тя има едно писмо, което тя докарва към Мека. Вземете това писмо от нея и елате при мен. Когато те отидоха, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, вижте, тя жена, да не бъдете жестоки с нея. Вземете писмо от нея. Ако тя не слуша и няма да слуша вашите молби, тогава може да станете жестоки. Ако може би убивате на нея, но няма да изпуснете писмо. Аз дали пристигна там, беше жена там, тя започва да плаче, се кълне, че аз не съм измамника. И какво има? Че гледате на мен, те гледаха тук на там, гледаха неговите дрехи, но нямаше писмо. Последователи казаха, че това писмо тия няма. Аз дали се ядосва, каза, вие мълчете. И съм много сила каза, кълне се името на Бога, пророк няма да излага. Той каза на жена, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че ти имаш писмо. Кълне се името на Бога, аз истина казвам, че той извади сабия или дай писмо на мен, иначе ако ще разголя на теб, ще разголя на теб, защото пророк саллаллаху истина казва, ти лежиш. Тя имаше страх, когато казаха, че те свалят дрехите. Тя имаше писмо в косата си, тя дал това писмо. Разказвайки тази случка, муслима отказа, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям в това време, един последовател на роднините си дал съобщение, че мусулманите паднат на Мека, че те да останат с добро с неговите роднини. Но Бог каза тази случка на пророка, той на Али и на другите последователи изпрати, че там това място има една жена, вземете този лист от нея. Те казаха на тази жена да даде това писмо, тя отказва.
някой последователи каза, че може би пророк Сарасалам не беше правилно, а Али каза не. Неговите думи са истина. Докато няма да взема това писмо от нея, няма да отивам от тук. Той беше досан на нея, тя дал това писмо на него. В победата на Мека, пророк саллалаху алейхи ва саллям, когато масjid Джамията Харам седеше, Али дойде при него и той имаше ключове на Каба. Той каза: о моя пророк саллалаху алейхи ва саллям, че за нас сикая имаше работата, хиджаба и отворене на Каба и затворене, дайте тази работа на нас. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза: къде е Усман бин Тала? Когато извикаха на него, пророк саллалаху алейхи ва саллям каза: о Усман, това е твоя ключ. Днес е времето за добрина. И пророк саллалаху алейхи ва саллям каза на Али: на вас няма да ви дам такова нещо, на което вие имате трудности. Ще ви дам това, където има беркет и благословение на Бога. Няма да ви дам това нещо, на което вие искате с устата си. Не. Аз туме Хани бинт Аби Талиб каза, когато пророк саллалаху алейхи ва саллям в Мека живееше от Бану Махзум, моите роднини дойдоха при мен. Аз туме Хани каза, моя брат Али дойде при мен и каза: къде се имате Бога, ще убивам на двама. Аз туме Хани каза, че затворих на тях в къщата и отидох при пророка саллалаху алейхи ва саллям. Гледа, че пророк саллалаху алейхи ва саллям измиеше, че найдена там, където от Фатима се правеше с един чаршаф парда. След измияне пророк саллалаху алейхи ва саллям се моли молитвата, след това се обърна към мен, че Умме Хани, че добре дошли. Защо си дошла? Тя каза за двама човека, за Али. Каза, че Али иска да бива на тях. Аз скрих на пророк, който ти защитаваш, ние ще защитаваме. На който ти даваш мир, ние ще дадем мир. И той няма да бива на двама. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че Али няма да бива на тях. Пророк саллалаху алейхи ва саллям Варис бин Нукайд дал заповед да убиват на него, защото той в Мека на пророка саллалаху алейхи ва саллям даваше болка и много говореше срещу него и правеше аджлък. Пророк саллалаху алейхи ва саллям чичо на пророка Астабас, когато на Фатма и Мактум, и когато се язди на Камила и Варис хвали това Камила надолу, Али убива Варис бин Уайд, когато излиза с Мека. Битката Хунейн 8 Шавал стана хижри. Битката Хунейн знамето на мухаджирин беше в ръцете на Али. Битката Хунейн, когато беше силна война и заради нападението на Мека се неверниците, няколко последователи станаха до пророка, от тях един имаше Али. Битката Хунейн пред на камилите, човек имаше едно, имаше знаме в своите ръце, бъно хората на Вазен бяха след него. Ако някой човек идва пред мен, той хвалеше копие. Ако те пазеше, че той казваше на другите хора, те нападнаха на този човек. И те бяха под този червена камила. И веднъж Али и един ансари се обърнаха към него и напреднаха да убиват на него. Аз Али от зад му и удари на Камила и Камила веднага падна. Тогава този ансари нападна на него, така нападна на него, че режи неговата крака
и мусулманите нападнаха на неверниците. Сария Али Бану Тай казват, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, давайки 150 хора към Бану Тай, изпрати да чупи техния идол Фурс. До Медина имаше това място. Стали дал едно черен знаме и бяло знаме, малко знаме дал. Али нападна на алихатам и техния идол Фурс го чупи. Али Бану Тай много имущество, вземайки пленници, в Медина се върна. Но битката Табук, която стана 9 хиджри Раджаб, там пише, Муса бин Саад от баща си каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям излиза за Табук и настали прави глава в Медина. Али каза, дали пари деца и юните изоставите на мен? Пророк каза, дали се радваш, че мястото на ти е такъв, както Харун беше за Мусей. Но това е, че след мен няма пророк. А Муслим Мауд, разказвайки това, каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям един път отиде за война и Али изостави като глава заместник себе си в Медина. Имаха само мамна си. Имайки страх, той отиде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че вземете на мен също. Пророк саллаллаху каза, о Али, ти като Харун и Мусей си, ти ще станеш един халиф, но въпреки тази връзка ти не си пророк. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям изпрати настали към Йемен в 10 хиджри. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям настали изпрати към Йемен. Преди това пророк саллаллаху алейхи ва саллям Халид бин Валид изпрати към тях, че той да ги вика към исляма, но тези хора отказваха. След това той изпрати настали на хората на Йемен и чете писмото на и Бурия поле, всичките хора приеха исляма. Али за тяхното приемане на исляма съобщи на пророка саллаллаху алейхи ва саллям чрез писмо. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям 3 пъти каза на Хамдан, Бог да бъде благословен. Хамдан едно място в и 1150 км има от Медина. И след това хората на Йемен приеха исляма и стали. Затова съобщи на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, когато пророк саллаллаху прави сажде за благодарността на Бога. Али каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям изпрати на мен към Йемен като съдия. Аз казах, ме пророк, вие изпратите на мен. Аз съм млад и не знам нищо за да стана съдия. Пророк саллаллаху каза, че Бог ще води към правия път на твоето сърце и даде беркат на твоя език, когато двама човека ще сядат пред теб, да не решаваш, докато да слушаш от двамата, както на втория да слушаш, както първия да слушаш. И така ти ще решаваш с добрина. Аз Али каза, че винаги и реших с много улеснение. Нямах съмнение. Муслим Аслами, който беше в договора на Удайбия, той каза, че с Али
отидох към Йемен. По пътя Али беше строг с мен, докато в сърцето имах нещата за него. Когато се върнах от Йемен и срещу него оплаквах в джамията, и тези неща пристигнаха до пророка. Един ден в джамията влязох и пророк седеше с няколко последователи. Когато гледа на мен, пророк гледа на мен, когато седнах, пророк каза, че Омар, къде се имат на Бога, ти дал болка на мен. Аз казах, че има пророк, аз да и търся защита от Бога, който дал болка на Али, той дал болка на мен. В Муслим Ахмед бин Амбъл пише, Абу Саид Худри каза, който преди четох, той беше от Муслим. Следващата традиция, Абу Саид Худри каза, на едно място хората плакваха за Али. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям стана да произнесе реч между нас. Аз слушах, че пророк каза хората да не плакваше за Али. Къде той много има страх за Бога, че той по пътя на Бога има много страх, че някой да плаква за него. И следващия път ще разказвам повече, иншаллах таала. Днес искам да обръщам вашето внимание за молитвата. В Алджазайр има много има проблеми за Ахмадите, няколко са в затвора. Да се молите за тях. Нека Бога да улеснява тяхната работа и тези, които са затворени в затвора, да бъдат освободени, да даде разум на властта, че те да бъдат справедливи и да пазят на Ахмадите. И така в Пакистан има много жестоки, индивидуални, има такива офицери, да се моли за тях. Ако тези молви и офицери не иска да им даде разум или те няма да имат разум, че така те да вършат и Бог да наказва на тях, нека Бог да ги наказва скоро и да улеснява за Ахмадите. След молитвата има джаназе гайб. Рашид Ахмед, синът на Мохаммад Абдулла Рава, Tahir Nadeem Sahib Arbi Desk, Murabi, негова баща беше 28 октомври, почина 76 годишен беше. Инна лилахи инна илайхи раджиун. В него семейство Ахмадият от дядо Хазрат Абдул Гафур чрез дойде. Хар Маули Алла Дита Сахиб разияллаху анху 1891 година, отивайки в Кадиян, прави бейт в ръката на обещания Месия алейхи салам. Маули Алла беше учен човек и с Месия Маули алейхи имаше връзка. Той гледа в съня, че Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, знамето на Мухаммад, има в ръката на обещания Месия алейхи салам, Маули Алла Дита Сахиб с братовчев Абдул Гафур. Вземайки на него, отиде в Кадиян и двама правиха бейт. След това Маули Абдул Дита Сахиб с него проповед. Алипур и Мозасинпур, много хора станаха Ахмади. Дълго време в своя джамаат Дила Бахавалпур като секретар Мал той работеше. Той беше много добър и гостоприемлив човек беше на роднините. Той помагаше на бедните. Много беше мълчалив човек. Жена Садика Бегам изостави, който последовател на Мусим Кадър Бекс има внучка. С благословен Бега той беше Муси и той изостави, има деца. Освен 3 дъщери, 2 синове.
един син, както и казах, е мисионер. Тук е Мураби Силсила в Арби Деск служи. Нека Бог да прощава на него и увеличава неговото място в рая. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.